Че е така, тук виждаме сортирата. Ако не е доволно, не знам. Ето като има стрелкички. И така, тук пише метро. Метро надясно. Тук също пише разни работи. Да. Обаче метрото, сега на къде трябва да ходим? Аз се сетих. Сега ще се качиме на това. На това тунел, нали? Дали сме по тази пътека и виждаме пак сигнал за метрото. А между другото, тук ли трябва да влезем за метрото или виж напред? Дай напред. Откъде трябва да вземем метрото? От тук трябва да влезем според мен. Трябва да влезем от тук, за да се качиме на това нещо тук. Вътре, за да отидем към метрото. И тук има, ето пише, за да отидеш на метрото, трябва да се качиш на това мостче. И на мостчето има е това. Влязохме вътре в терминал нещо. Това е за метрото. Защото трябва да минем оттам, ето дойдохме на идване. Сещаш ли се? Ето тук ти пише за метрото, трябва да се качиш по тези ескалатори нагоре. Ето, тук пише. И се качваме по ескалаторите. И пак следваме сигналите. Ето пише тук метро. Продължаваме напред. Тоест, влизаме в пасажа, дето е за като мостчето. Ето го видя отвънка. И ето ни вътре сега в... И сега ще ти пусна после, като минем целия коридор, защото няма смисъл да снимам през цялото време. Така вече сме на края на това и пак на тунела и пак имаш табели. Малко не се виждат, ама ти следваш L9 Сют. Слизаме надолу. Опа. Слизаме надолу, тук отдясно виждаш, човек си снима, това му е картата на... Какво е това? Не, на метрото. На метрото, ама дали е цялата карта, не знам. Акция аеропорт. Добре, се тая. Продължаваме напред. Ето е. Гледаме L9 Сют. И просто гледаш това отгоре, защото сега първият вход, който ще видиш отдясно, не е за метрото, е за влак. Той се казва R2 Nord или нещо такова. И няма да влизате ето тук. Продължавате напред. Виж, тук пише, не знам, няма го видиш, но трябва да продължите напред. Следваш линията. Следваш знаците. И ето това, мисля, че тук подлеза е за нас, Ето тук ти пише линия 9. Надолу по подлеза. Обаче подлеза май няма ескалатор, ще трябва да ги бута.
Ето и това ти се представлява машината. Трябва да си го направя на английски. На английски? Беше. Ето на английски. Според мен е за аеропортик, защото ние трябва да влезем от... Ама какъв такъв ли? One, да. Такъв? Да, ние не сменяме. Двечки. Толкова си другите хора вземат така. Двечки в аеропортик. Продължаваме напред, защото сме българи. И... имаш само един вход, няма как да се объркаш, защото това е... да, един вход има. Трябва да гледате това зона университет, защото това води към центъра. Не те едно. Отивате към зона университет, като крайна спирка на тази линия. Ето тук се чакаме, той е като английското метро, с отварят и се вратите и отгоре ти пише на къде се ходи. И нашата цел е да стигнем до Кол Бланк. Всъщност се оказа, че спирката е предпоследна Кол Бланк. Последната е тая, как се каже, зона университария. Сега слизаме и какво ще покажа нататък от разката. Чуй, че на английски говори сега. Tren dirección A. Tren dirección A. Train to... Zona universitaria. И следваща тук са линия 5. Отиваме към линия 5. Тук е това с многото нагорни, че ето започваме. Той има принципно асансьор, ама не ще тръгнем по това. Отиваме към линия 5. Търсиме, последната спирка беше Валаон Дербон или не знам нещо такова. Тук сега ще видиш как ще ти се завие свят. Продължаваме нагоре. Аз затова ти разправям, че малко прилича на Inception, защото пресичащи се неща, но просто следите и няма да се загубите. Търсите линия 5. Имаше ни българи, дето се чудиха на къде, защото не са имали пари. А това нещо продължава да се скачва на това. Гледай. Вече май сме горе-долу на финала. Да. Изкачихме се и сега трябва да търсим линия 5. Ето е линия 5, тук я видях. Ама той е тук беше. Ето да, даже си е чудесно. Да, ето табелата. Линия 5.
И продължаваме към това, Вал де Брон трябва да гледаме, Вал де Брон. Да вземе на нещо на санци, после ще го видим. Ето сега си имаме тук асансьор има. Кажи здрасти. Няма. Ето идва метрото, ние чакаме другото за Вал де Брон и ще ти кажа на коя спирка трябва да слезе, защото трябва да погледна картата. Слезе на това Санс Естасио. Тук го пише. Значи от Колбонк имаме едно, две и на третата служение. Първата линията Реф. Така, ако си вървите, сега ще го изключа, защото трябва да носи. И правилно следване на... Ето тук ти е метрото, тук излизаш. При правилно следване на знаците на Рефе, това е нали тяхната железопътна такова, излизаш вътре направо в гарата. И тук са ти Виас, това са ти коловозите горе, от 7.14, там голямото табло ти пише какви са ти нещата и така. И после ще ти покажа, сега понеже имаме 3 часа, ще ти покажа после къде е чекирането и така нататък. Така, значи сега ще направим, аз ти показах откъде излиза метрото. Общо сега ще се пласираме от излизането на метрото. Тук пише метрото, че е вдясно. Значи сега сме излязли от метрото някъде там зад Каледония. Излизаме от тук и какво виждаме? Първо голямото табло с депарчерите и Rivals. Гледаш на Departures, нашото Departures беше Париж, до Париж, Гар до Лион. Мони! Изчакай да. И така. И общо се пада на 5 вия и всъщност всичките такова, изчакай да извадим билетите. От 1 до 6 е интернационална платформа, то си пише и тук е скенера. Си е точно долу това. Така че е лесно, няма какво да ти